Понякога най-здравите вериги са тези, които не се виждат. Материал, от който са направени, не са от желязо, а от собствените ни мисли, страхове или стари спомени. Здравей! Аз съм Михаела. Днес в приказното огледало ще ти разкажа една много стара притча за огромно животно, което прекарало целия си живот завързано за едно дървено нищожно колче, без изобщо да подозира, че притежава силата да бъде свободно. А на теб случвало ли ти се да искаш да направиш нещо, но да се чувстваш вързан и нищо не можеш да промениш в живота си? Може би защото чуваш гласове на някой, който ти казва: ти не можеш, няма да се справиш, опитвал си и преди, явно толкова си можеш. Нека заедно да погледнем в приказното огледало и да потърсим отговора на този въпрос. Защо понякога сами избираме да останем вързани? В един пътуващ цирк живее огромен и изключително силен слон. По време на представлението той изумявал публиката, вдигал тежки предмети, преобръщал огромни препятствия и показал невиждана мощ. Но щом номерът му свършил, дресьорите го извеждали страни и го връзвали за едно малко нищожно колче, забито в земята. Всеки, който го погледнал, се чудел как е възможно това величествено създание, което може да изтръгне дърво с корените, да стои мирно, вързано за едно обикновено колче с тънко въже. Да той можел да се освободи само с едно дръпване на въжето и леко помръдване на краката си. Тайната обаче се криела къде? В неговото детство. Когато слонът бил малък, той бил вързан за абсолютно същото дървено колче. Тогава той нямал днешната сила. Всеки ден малкото слонче се дърпало, борело се, напрягало се с всички сили и се опитвало да скъса въжето. Но колчето било твърде здраво за него, защото било малко и слабо слонче. Той опитвал и отново, докато накрая изтощено, наранено, просто се отказал. В този ден малкото слонче повярвало в едно: аз съм твърде слабо. Това колче е по-силно от мен и никога няма да мога да избягам. Минали години. Слънчето пораснало и се превърнало в гигант, голям слон, но то никога повече не се опитало да дръпне въжето. В ума му бил запечатан онзи спомен от детството, когато не е могъл да се справи с това колче. Той все още вярвал, че е безсилен. Слонът останал пленник не на въжето, а на собственото си убеждение. Тази притча ни напомня за онзи слон, в който понякога ние се превръщаме. И после удобно оправдаваме нашето бездействие с това малко колче. Всъщност това е колчето от миналото ни. Дървеното колче, за което някога сме били вързани. То е олицетворение на моментите, в които сме били уязвими. Когато някой ни е казвал, че не ни бива, че не ставаме, че не можем, или когато сме преживели провал. Хубавото е, че до нас има и хора, които ни подкрепят. Чий глас чуваш, когато се колебаеш? Често гласът на съмнението не е нашия собствен, а на някой друг от миналото. Време ли да му благодариш и да го пуснеш по пътя? Какво би направил първо, ако знаеш, че въжето веднага може да се скъса?
Позволи си да си представиш свободата. Понякога просто визуализиране на успеха ни дава коража да направим първата крачка. Готов ли си? Благодаря ти, че бяхме заедно пред приказното огледало. Ако усещаш, че тази история е оставила нещо в теб, ще се радвам да станеш част от нашето приказно семейство. Абонирай се, харесай видеото и го сподели с някой, който може би точно в този момент има нужда от малко сила, смелост и да си спомни колко силен е всъщност. Желая ти смелост! До следващия път!